Отива. Къде си бе, педал? Ай, лоши ми! Ама не и от тука. Ами няма. С двойка май няма. Кой гама трета не даде? Той тук не е Даден си. Моята любима. Мимице, Увка! По-бързо! Добре. Пържолите загореха. И първо. Що ми пише първо место? Място. Видръкс. Професионалисти, не. Лишени сте от такова. От права. Използват допинг, дисквалификация. Анаболи взимат. Допинг бата имал. Стана индивидуално. Така, браво. Абе, Ай, една снимка с Борна бързо. Дайте да се бързо. ема ние не искаме с вас. Сега си пишал май в Това беше отборно за година. Бошка, махни се. Не, Купринка, бе. Объркахме купите и медали. Купринка, не бе, това е бе. Купринка, бе. Добре. Я пак же! Колки! Те ли иначе пак е също гласуване. Да, бе. ясно. Мафия! Айде, Саша, това пише на... Не, обърках. Не бе, всичко е наред. Машини сме и ние. За годината. Фишинг тайм. Пак ние! Пак ви. Пак сме ние! Мали ви. Цецо, къде си? Той, къде е Цецо? Ела бе, и това ще дам да го пипнеш, бе. И да ми премериш и варника. На второ място. Отборно за годината. Шинано. Цела си. Така не е много ред. Абе, наши, къде си обърка с тия двамата педали, бе? Ми няма, бати за година. Здраво, моето момче. Аз се радвам, че пак Голем да поразнеш. Не знам на къде, но просто. Отборно да нема цял година съм се трудил една купичка. Да, и Нямаше пак медал също като участник, защото не е участник, просто е шести в индивидуално. Браво!